Eu chanto e se mete na composição no sistema. Outra segunda juiz fiscal. Porque na casa que acorda hoje, eu acho que os chineses que se retentem, quando foi estiado da sessão, casa que acorda hoje, que se proibiu a zelena sessão, e se apoznar com os materiais, que é a единствена точка, това са два проекта, при които мярката е отворена, мисля, че на 11 март и до 27 март трябва да се внесат. 27 март на нас е редовната сесия, малко време ще има за подготовка, като ще няма никакво време. Затова решихме да направим извънредна сесия, да дадем възможност на общината, на общинската администрация да кандидатстват след двата проекта, да е може да бъдат одобрени, за да може да решим тези два важни въпроса. Откривам 34-то извънредно заседание на Общинския съвет в Вълчедол през следния дневен ред. Първа точка е доклад за запис от инженер Пенка Иванов, кмет на община относно кандидатстване на община Вълчедол за проект ремонт и преустройство на съществуващ дом за възрастни с умствена изостаналост в гара Оборище, община Вълчедол, първи етап. И втора точка е доклад за запис от инженер Пенка Иванов, кмет на община относно кандидатстване на община Вълчедол за проект рехабилитация на улична мрежа с село Синица, община Вълчедол. Преди да дам думата на вносителя, искам само да кажа за сведение на общински съветници. Гледа се всички желания и всички искания на кметовете на населените места. Има ги общинската администрация искала за 2014 година. Има ги. Трябва да кажа, че това са двата най-важните обекти, които са останали за реализиране. Останалите си някъде има проекти дадени и си очакваме за одобрение. От какво остава? За сведение да го знаете. Значи, съблекалните на стадионите. Остана поборещи пътя в населеното място. Остана ремонта на кметство в Брестак и и остава ремонта на клубите на пенсионерите класа по така фрапиращи важни обекти и слагам за улиците. Те са други мерки. Това са тези две по останата. Тъй, че за мен като гледах мераз и искането на кметите на тези места, това са двата най-важни обекта. Ами да дадем думата на носителя, защото не е гледал на комисия. Госпожа Ардонова. Уважаеми господин Василев, уважаеми дами и господа общински съветници. Аз благодаря, че се отзовахте, защото действително сроковете са много малки и не е добре да подаваме документи в последния ден. Затова да подготвим документацията, по която вече се работи. Предприехме такива действия да свикаме извънредна сесия, защото към документацията задължително трябва да приложим решение на Общинския съвет, за да е пълен комплект от документи. Вие вече разбрахте за кои обекти, къде сме се насочили. Министерство на инвестиционното проектиране е отворило такава мята за кандидатстване по два компонента. Като има възможност на инженерни да се кандидатства за някои от обектите, има, виждате, минимална и максимална сума, за която можем да кандидатстваме. С условията за кандидатстване най-подробно е запознат екипа, който работи по тях. Ние ги огледахме и преценихме, че това са възможни за финансиране обекти. Знаете, че есенница, вярно, че имаме възможност с техниката, която закупихме по горе, с валяци, да правим ремонти на улици, но там положението е такова, че с изкърпване няма да решим въпроса. Това е кметство, все пак с повече наброй население и заслужава да бъде отделено по-голямо внимание. Проблемният, знаете, и в Бояна. Там имаме очаквания, защото
информацията, която излезе в бюлетина на Националното сдружение, заявяват, че след като минат процедурите за избор на изпълнител по одобрените проекти към тази инвестиционна програма на същото министерство, има вероятност да се освободят средства и да бъдат финансирани и други проекти, така че можем да очакваме от там нещо да се получи за тези 7 проектни предложения, които входирахме към тях. Едно от които е пътя улицата, входната улица на Бояна. Имам някаква така неофициална информация, че може би по бедствия и аварии ще ни финансират ремонта на покривите на читалищата в Киселово, Бояна и Лозучител, което е нещо хубаво, дано да е така, да е истина. Започнахме работа, вече ви информирах за това, по подготовката на нови проектни предложения за следващия програмен период. Там са включени и други читалища в единия проект, който е за културна инфраструктура. Други проект за образователна инфраструктура сме включили първи блок на училището в Вълчедол, училището в Михалич беше включено. Това, което е останало до момента ми е ремонтирано. Също ще се пуснем отново площада в Вълчедол. Друг такова, там 7 бяха направленията, по които се работи за улици и за общински пътища. Но това ще стане вече, надявам се, септември, октомври, като се отвори програмата за развитие на селските райони, тогава да ги входираме и да чакаме одобрение, евентуално в следващата година, така до края на програмния период, да има какво да се работи. Ако ви имате някакви въпроси... Две приказки искам да обложиш. За това дома. Там, знаете, че социалната политика е такава. Дома в Оборище, както е регистриран като дом за възрастни хора с умствена изостаналост, в него са настанени хора и с умствени и с психически отклонения. И тези, които са в по-добро състояние, трябва с тях да осигурим някаква сграда, в която да бъдат изведени и имат специални наименования, такива жилища, резидентен тип. Преходни, да. Идеята ни там е старата сграда, тази, която е била митница, да се направи основен ремонт на една част от нея и това да е първият етап всъщност, за да осигурим на 20 човека да беше, до 20 човека да бъдат изведени в тази част. 15. Значи 15. Те не са вързани вече за една на сбор? Не. Не са годионски. Защото знам, че има топла връзка. Има, да? До входа мисля, че е топла връзка. А колко са хората, които са с психични заболявания там? Един брак, един няма. Много ли са проблеми? Да, не, това не е. А, имало си ми, изоставено си има и психични заболявания. Има такива, но този дом, като това, ако го изградим, в тях ще бъдат настанявани и сега, които са получили потребност да бъдат настанени. Не е критерията този, колко в момента са настанени там. Но не са ли, да, това не е ясно, да се отдеме, ще могат ли всички да бъдат настанени. Това има предвид. Местото ще бъдем осигурени от такова место за всички, които имат такава ситуация. Ами поне на тези, които са по-добро. Лимита, който има, защото ние можем да пуснем за цялата сграда, но има ограничения в ресурса, който може да пуснем. Господин Цепеткова, ще кажа на общите години спрямо на настаняването от дома за душа на Бога. Само с заповед на изпълнителна директор на агентство. Само това се назначава и в момента се мисля, че 87 човека от 90. 87 са... И 4. 84. 80. От 90 колко са? 84. Колко бъде? Да, един два може го още. Може го още някакво. Да, сега ще горе назад. Да. Още два мен. И линията е такава.
Да се намалява. Да се намалява капацитета. Тези, които наистина могат вече, има там хора, които могат се обслужат, да се израстват такива домови, да се подготвят за реалния... А ние имаме гласувани, мисля, че двете детски градини за принцип на жилища. Как е шло? Предположение, че там на място могат да заползват помещения, помощни постепения, най-удобно там да използват тази сграда. Значи, може би с нощ, че се гледа на телевизия, аз късно включих, не мога да кажа по кой канал, да, добър, че такива жилища, където социални работници работят с хора с умствена изостаналост и вече тия хора са готови да се върнат по домовете си и могат сами да се държат за себе си. Но не могат да се да кажат къде беше това, което Другата нещо, другия проблем. Семействата не ги искат да се върнат. Ето и другите. Това е изпълнение на една национална политика, която не е само национална, но и на европейско ниво, така че не трябва да се обявяваме. Тя като вина общо взето получаваме от мониторинга, който е на областна дирекция. Да, подаване на областна администрация е критични доклади в това отношение, защото капацитетът се увеличава, а не намаля. Вие трябва да работите за деинституционализация. Да, и това е в съответствие с плана, който ви приехте на предната сесия за социални дейности в общината. Така, колеги, имате думата за въпроси. Двете докладни или по първата? Отделно. По първата плана. Първата е за оборище. Коментирах ми добро, което са прави. Така че. Тя старата сграда е от много години не се използва. Това е стара румънска застава. Как румънска? Българска застава, румънска. Моля? Българска застава, как румънска. Дали от българската част на румънската граница? На българската граница, не на румънска. На българската. Да, на българската. С Румъния. А, да. Ей, вярно, че се повършва. Да, мисля, да е много. Ако няма да, че да. Колеги, ако нямаме навик към гласуване, чути да повторя, номерацията е техническа грешка 1, 2, 3. Де-факто, да, точките само трябва да ги... По именно гласуване, Василия, да. Да. Франко, да. Дължено, Сърце, Данила. Да. Искалих. Точева. Да. Димитров. Да. Димо. Да. Игалкова. Да. Викинов? Да. Бакаржиев? Да. Тодорова Петя? Да. Ешаров? Да. Стонева? Да. Едров? Да. Алиев? Да. За протокола 14 за и 3 отсъстват. За отбелязване и 3-мата Господ мислят обаче. По другата точка приема за решението, по другата точка за село и сеница. Много модерна дума включваме, че иначе за кърпежи и за асфалтиране никой не дава пари. За имитация дава. Моля? Да. Имаше другата, колеги. Искам да кажа няколко думи, значи радвам се, че има такава добра знак, че има възможност да се действа това направление. По цяло е седмица също се радвам, защото има много малко плана. Има много деца,
нека да бъде благоустроено село и в селото. Ако можем за други села да направим това, ще бъде идеално. Заповядайте, господин Зоков. Нямах много време да разбирам, че не е материал за точката. Интересува ме само, ако говориш, ще асфалтираме или ще обменяме водопровод? Няма водопровод, само асфалтираме. Там имахме проблем с водоснабдяването, мисля. Зато и питам, нищо за нещо друго. Значи, когато ги правим тези неща, тук Петри Апостол за наша радост винаги се откликва, с него е разговаряно, знаем и за улиците, които предвиждаме да се проектират, къде има подмяна, къде няма подмяна, какво трябва да правим. Но в случая там... Мисля, че там водопровод върви от тревната площ между отгорната страна. Вероятно ние проблем. Те ми останат въпрос. Има по-добре със селската къща, най-вече. Да, да, да. Ние на високото къщи нямаха, да не видим ли да има проблем да почнем да асфалтирам, който се стои да отпадне. Ние ако делим посредство да асфалтираме с кърпежи... А, не. Проектът е много добре подготвен, няма да разминаваме. Моето уважение. Просто питаш, защото знам, че там горните магали. Тя казва да вляза, че тя очаква господин Събетков да каже последните два проекта, за които ви се иска никакви проекти. 100% е финансиране. Тама той погледна в процеса, не ви казвам. Ти да ги за проекти това да знам. 100% е финансиране. Колеги, други. Гласуването пак по-умено. Как иска пари, който възирата, тръмко да. Тръмко да, нали? Е, мала тято на пътите, където да. Точева? Ами, тук нямаше бърка на закон, господин Зоков. Чакай, бе, никой не коментира вас на госпожа, ние си говорим с господин Мацлев. Точно, тук бяха правило написане. Димитров? Така. Да. Илин, да. Идялкова? Да. Викаров? Да. Да, ще ги оправя. Докажи. Да. Кетят? Да. Тодоров, да. Кофи? Ишаров? Да. Стонева? Да. Митрова за два дена са на тези дни. Едров? Да. Алиев? Да. За протокола 20 за 3 20 като даваш по-добре по пей. Искам на страница 30. Василя, връзката ще от Калоя към Есеница или само Есеница? Само Есеница. Това е Есеница, това е Плана. Там ако има Алабала, има Алабала, Калоя Алабала. Вътре в населеното място. Колеги, имате думата за въпрос. От стадиона на трапка. Питане? Не. Аз имам две съобщения. Ти те спореш, че тук е да направя. Да. Имам две съобщения да направя. Първо, утре в 16-та председателски съвет. Председателите на комисиите и председателите на парламентарните групи. Така, сесията е на 27. Това е последния четвъртък от месеца. Минаваме към старото си решение, което го имаме. На 27 предполагам, че ще бъде около 2,5. В 13 часа всички съветници, и аз съм казал, всички ще бъдат там, на благотворителен концерт на 12-класниците. Целта е, има доста
деца, които са сираци, да съберат малко пари от нас и кмета на общината обещава метрите на населени места. Остава... Чакай, само датка да не объркаме. На 27-ми четвъртък от 13-та в читалище. Идваме на сесия. Свършваме сесията. Момент. Сега участват ученици от началния курс до 12-та. Инициативата е от... Идеята е друга там. Има деца с специално образователни потребности да се осигурят парички за някакъв лагер да не донесират. И още нещо имаш там, нещо е там. Кмета, собственика на Иштрой има желание да почерпи общински съветници на Ламбори. Що? Желателно и всички. Какво е? Всички малко неща. Значи, какво ще му направиш? Желателно и всички да отиде. Чакай, Митя, да не е, но идя, тук имаме отдавна обещано от